Здравейте, отново гледате Добро утро Европа по Евронюс България. Подготвена ли е нашата страна, както и целия континент Европа, за съвременните оръжия на войната? Въпроси, които отново се повдигнаха с голяма сила покрай новата война в Близкия изток и всички предизвикателства, които тя поставя пред света. Какво следва от тук насетне? Стойко Топалов, президент на Международната асоциация за борба с дроновете. Здравейте, добре дошли при нас. Стайко Топалов, извинете. Да, благодаря. Прощавайте. Здравейте на вас и вашите зрители. Как коментирате нивото на заплаха към територията на България? Защото вчера стана ясно, че Гърция ще изпрати система Patriot и изтребители F-16 в защита на българското въздушно пространство. Защитени ли сме ние? Смятам, че Иран няма интерес да напада държави чак толкова далече като нас. Виждаме хаос при техните атаки, атакуват целия регион. Това е защото има какво да загуби врага, ние нямаме какво да загубим. И не мисля, че сме враг на такава държава. Само на това ли да разчитаме? На друго можем ли да разчитаме, като знаем какви са нашите способности? Сега гърците как ще ни предпазват? Надяваме се на добросъвестно партньорство. Те са член от НАТО. Смятам, че с един комплекс Patriot, както се коментира, и 2 самолета F-16, ако има целенасочена атака, няма да могат да се справят. Каква е ситуацията с нашите отбранителни способности и всъщност какви въпроси по отношение на сигурността и на начина, по който се водят войните, постави този конфликт? Тъй като четем по медиите, вчера имаше статии на BBC, според които до момента Иран е изстрелял над 2000 дрона. Тяхната стойност е между 20 000 и 50 000 долара. Шахед, като обаче срещу тях страните, по които са изстреляни, използват ракети, системи на стойност милиони долари. Да. Това ли е новата реалност на войната? Виждаме нов модел на атака. Комбинират се дронове, ракети и така наречената електронна война. Пускат се десетки и стотици малки дронове и такива, които правят разузнаване, летат бавно и ниско, много са трудни за откриване. Виждаме в Дубай и на другите места как дрона бавно се приближава до целта и всъщност той е почти неуловим. Системите, които са за борба срещу дронове, са създадени да работят срещу алгоритми. Бързи системи, които идват от по-голямо предверение, но тук тези дронове имам чувство, че излитат от съседното село и буквално нападат вътре в самите градове. Решението е доста трудно. Войната започва всъщност да се печели икономически, защото ракетите, които използват отбранителните способности, са милиони. Това изтощение просто се вижда, че икономическата стойност на печеленето на една война, видяхме го и в Украйна. Идват руски системи, които нападат украинската държава, те ги изстрелят с ракети Patriot и други скъпи, които струват милиони на ракета. Въпросът е какво всъщност се случва. Ние виждаме, че такава е реалността, но какво следва? Какви са запасите на Иран за такива дронове, с които атакува? Можем ли да кажем? Според мен всичко, което... Иран е затворена система. Те преди много години всички външни пазари им бяха затворени и те са изградили собствени системи, с които произвеждат всичко при тях. Надграждат това, което имат или по каналите за доставка, каквото могат да придобият, всичко останало си произвеждат сами. Това звучи притеснително. Можем ли тогава да правим... Казвате, нямаме никакви изходни точки, от които да правим изводи с какво разполага Иран, така ли? Точно така. А все пак, на базата на информация, с която вие разполагате, какво можем да предполагаме? Според нас имат сериозно въоръжение. Принципа на водене на война на една такава държава, която всъщност е и много интелигентна и религията позволява крайно ислямизиране.
дава предпоставка, че най-вероятно имат сериозно въоръжение. Службите трябва да го кажат това нещо. Ние не сме експерти в тази част. Само, че американският президент Доналд Тръмп вчера каза на пресконференция пред световните медии, че целият флот на Иран е унищожен, цялата военно-въздушна, целият военно-въздушен потенциал е унищожен, така че Иран вече трябва да мисли за пълна капитулация. Единственото условие, което Щатите и Израел биха приели. Как ви звучи това? Стратегията за приключване на войната имаше 5 различни сценария. Първият сценарий беше за 2 седмици войната да е приключена. Да бъде унищожена цялата критична инфраструктура, всички бази, които могат да изстрелват и да нападат. Вторият сценарий беше, ако има вече скрит арсенал, как да се реагира за това нещо. Имат, мисля, че добра концепция, но не трябва да подценяват този народ. Това са много интелигентни хора. Кажете малко повече за тези дронове, които са тяхно производство, както казвате вие, затворен цикъл. Ние като си мислим за дронове, си представяме малък дрон, но тук всъщност не говорим за толкова малки дронове, нали? Има дронове за близък обсек и за далечен обсек. Когато използваме дронове за близък обсек, те са много лесни за сгубяване. Може да ги сгубяват навсякъде. Те до какъв периметър действат? Има до 10-15 км, което е много кратко разстояние. Тоест, нас не интересуват тези за по-далечен обсек. Това, което се използват, това са дронове тип крило. Виждаме, че поразяват цели, което означава, че най-вероятно са добре модифицирани. Виждаме, че системите, които са в Дубай, направиха подобни грешки, каквито е на път да направи и България. Купуват непроверени системи, неестествени, с добра презентация, китайски системи, ребрандирани под европейско или друго знаме, и в крайна сметка виждаме резултатите, колко неспособни са системите за защита на градска среда. Отговаря ли на факта това, че е такъв дрон, той е с големина 3,5 метра на 2,5 метра, че може да носи 50 кг експлозив? И повече може да носи. И повече дори? Да. Че сателитна навигация има и че веднъж попаднали във въздуха, те вече не могат да бъдат насочвани. Така ли? Как се управляват? Така. Дроновете имат няколко канала на управление. Когато загуби комуникация с радиоуправление дрона, той преминава или на сателитен канал, или на 4G канал, или на канал, който е автономен, който взима сам решения. Той вече му е зададена каква е целта, да кажем, като снимка и като GPS координати, и преминава по така наречената инерциална система. Той сам преследва целта, докато я унищожи. Въпреки че е загубил контрол, вътре имат сложени AI, който преследва съответната мишена. Може да е подвижна, може и да е стационарна. Вярно ли е, че тези дронове могат да минат и разстояние от 2500 км, което горе-долу би правило от Техеран до Атина, така ли? За съжаление е вярно. Има дронове, които могат да изминат това разстояние. Те са доста по-големи от тези, които се използват. Тези дронове, които в момента се използват, са за по-кратък обсек. Това означава ли, че има опасност и за България? Ако използват така наречените крилати дронове, по-големите дронове, за които говорите, има опасност за България. И каква е защитата тогава? Какво е противодействието на подобна атака? Смятам, че първото нещо, за което трябва да се реши проблема, е да се постараем и да работим за далечното откриване. България трябва да създаде система за управление и вземане на решения. И третия леер, който е много важен, трябва да работим за система за реакция. В България спря да се говори за далечно откриване. Имаше проект за 3D радари. Не знам какво стана с този проект. Мисля, че не се е реализирал. Имаме производители, които произвеждат такъв тип системи. Те снабдяват чужди държави, работят по чужди проекти, но в България правителството не ги развива. Говорим едно политическо говорене, че ще развиваме военно-промишления комплекс, нашите технологии, създават се иновативни центрове, лаборатории,
но в крайна сметка виждаме, че действия няма. Не се обучават хора, нямаме експерти, които да знаят как да се направят поръчките. Другото, което е важно, не виждаме инсталации да се извършват и да се печелят поръчки. Според мен трябва да се промени изцяло закона и принципа на закупуване. Такива поръчки трябва да бъдат направени от експерти на много високо ниво. Такива поръчки, защото иначе конкурентните фирми ги обжалват и поръчките пропадат. Ако искаме да имаме стабилна основа, трябва да развием екипи от експерти, които да създават процедури и да променим, да кажем, устава на Министерство на отбраната и принципа на закупуване. Такива поръчки може би трябва да бъдат конфиденциални, за да не се създават предпоставки за обжалване или пък за провокации. Когато врага знае с какво разполагаш, може да те провокира по най-лесния начин. Въпросът е, знаете ли, когато ни гостувахте последно, беше станал един инцидент с дрон на летище София, на летище Васил Левски в София. Тогава се каза, че ще се мисли за антидрон система, която да защитава летището. Това направено ли е? Изобщо след този случай, какво е направено за сигурността на летищата, особено летището в София, където са разположени американски военни самолети, за които ще се търси от вчера по препоръка на служебния премиер друго място, където да стоят? Тук идва неприятната истина. Появиха се всички политици, които могат да говорят по темата и са свързани. България в момента изостава страшно много по изграждането на системи за сигурност. Събирането на кризисни щабове, създаването на национални съвети по сигурност и работни групи видяхме, че не показва никакъв резултат. Както казахме, не виждаме никакво внедряване на системи, не виждаме експерти, които да могат да създадат тези процедури и другото, което е, не виждаме никаква национална стратегия по темата. Конкретно след този инцидент нещо направено ли е за сигурността на летището? Политическо говорене, процедура, която е за въвеждане на такъв тип системи и голям разговор с партньори и други летища, коя е най-приложимата система. Още 4-ти месец имаше становище на предишния министър, че системите ще бъдат закупени в най-скоро време, че са взети всички мерки и системата дори ще бъде подобна на системата на летище Гейтуей, което е едно от има най-много инциденти на него. Нищо не се е случило до този момент. На нито едно от летищата в България. Но имайте предвид, че при военен конфликт първото нещо, което се атакува, са обектите от критична и национална сигурност. Това означава летища, пристанища, енергийна инфраструктура, петролните запаси на една държава и водоизточниците. Знаете ли да е имало и други подобни инциденти с дронове на летище Васил Левски? След този последния, за който говорихте тогава. Не мога да съм категоричен. Знам, че има такива инцидентни. Би трябвало да има регистър, в който да се записват тези инциденти. Европейски регистър, който създадоха в началото на годината в Европа. Ако изискаме информация от ГВА и РВД, би следвало да споделят тази информация. Но ние много изоставаме. Какво трябва да се направи, защото истината е, че имаме около минута и малко, финална минутка. Какво може да направи България сега, особено в новата ситуация, която изисква преразглеждане на нивото на заплаха, както каза онзи ден министър Запрянов, служебния министър на отбраната? Времето за говорене изтече. Трябва да направим така, че дроновете се развиват с много бърза скорост. Политическите процеси трудно достигат технологиите. Ако искаме да сме защитени, държавата трябва да изведе експертите на преден план и да изградим реална стратегия, за да започнем да развиваме българските технологии. Защото сигурността в 21 век няма
да се определя само от армията, тя ще се определя от технологиите. Виждате, AI навлиза много бързо, с него се развиват бързо и технологиите. Да, вие видяхте, че Зеленски тази седмица коментира как предлага да помогне на страните в Близкия изток срещу ракети, които са доста по-скъпи, които да бъдат дадени на Украйна. Виждаме, че технологиите се развиват със страшна скорост. Въпросът е къде сме ние. А съседните ни държави по-напред ли са от нас? В Европа има стратегия. Тази година парите за отбрана ще бъдат концентрирани в Румъния и в Гърция. Нямам повече какво да кажа. А защо? Защо няма и при нас? Защото нямаме експерти и екипи, които да ги посрещнат, да ги обслужат и да ги насочат към правилните предприятия и технологии. Добре, предстои да видим разговор с отворен финал с Тайко Топалов, президент на Международната асоциация за борба с дроновете. Следват новините. Останете с нас.